Здравейте, мили деца! Аз съм Вая и днес продължавам с разказа на моите вълшебни истории. Пригответе се, усмихнете се, слушайте и мечтайте. Вая се събуди сутринта в много весело настроение. Протегна се в леглото, усмихна се и си каза: усещам някаква магия. Мисля, че днес ще бъде вълшебен ден и ще ми се случи чудно хубаво приключение. Погледна през прозореца и запляска с ръчички. Навън валеше сняг. Малки, блестящи, бели снежинки в най-различни форми нежно се носиха и танцуваха във въздуха. Истинско снежно вълшебство. Вая протегна ръчичка и внимателно докосна и погали една от снежинките, която беше като бяла нежна звездичка. И о, чудо! Вая полетя заедно с блестящата бяла снежинка. Носеше се във въздуха, летеше, а около нея другите снежинки и се усмихваха и нежно я целуваха по буските и по нослето. И както си летеше и се радваше на блестящо белите снежни звездички около нея, вълшебната снежинка я закара до един приказно красив дворец. Той целият беше прозрачен, направен от лед и блестеше в най-различни, много светли цветове. Синьо, розово, виолетово, зелено, жълто, сребристо. Вая ахна! Каква красота, каква прелест! Кой ли живее тук? Си помисли тя. Беше силно развълнувана, пристъпи плахо и влезе в двореца. Пред очите й се разкри нещо вълнуващо. Една огромна, блестяща зала, пълна с много малки сладки джудженца. Те правеха някакви неща и щъкаха насам-натам, задълбочени в работата си. «Здравейте, аз съм Вая», провикна се тя. «Какво приказно място! Кои сте вие?» Едно джудженце се приближи към Вая, усмихна и се и отговори: «Здравей, Вая, аз съм Снежко. Приятно ми е да се запознаем. А това са моите приятели», и посочи към другите джудженца, които погледнаха Вая, помахаха и с ръчички и се усмихнаха. «Здравей, Снежко! Здравейте на всички! Тук е вълшебно! Какво правите?» любопитно надничаше Вая. «Добре дошла в нашата работилница за снежинки! Ела с мен, ще ти покажа и ще ти разкажа». И Снежко хвана Вая за ръчичка и тръгнаха заедно да разглеждат вълшебния леден дворец. «Тук правим снежинките», започна с разказа си джуджето Снежко. «Ето там, в дясно, тези мои приятели са художници и рисуват малките снежинки. Всяка една от тях е уникална и неповторима. Никоя от тях не си прилича с друга и няма две съвършенно еднакви снежинки. Всяка е различна и носи своята красота и таинство в себе си». «Както при нас хората», възкликна Вая. «Ние всички сме различни, но всеки един от нас е уникален сам по себе си», и запляска щастливо с ръчички. Точно така, погали джуджето Снежко и продължи: «А там в ляво на залата моите приятели, сръчковците, изработват снежинките по рисунките на художниците. Правят ги от малки ледени блокчета. Внимателно и нежно ги извайват и превръщат леда в прекрасните нежни снежинки от рисунките. А ето там, в средата, се излиза на една голяма тераса. Там се намират джуджетата вълшебници. Те вдъхват живот в ледените снежинки. Отцветяват ги с нежни, почти прозрачни и незабележими цветове, които взимат от една вълшебна дъга. След това ги посипват с блестящ прозрачен вълшебен прашец и снежинките оживяват. Политат навън, вятъра ги поема в прегръдките си и ги понася и разнася надлъж и нашир. Снежинките се веселят и танцуват, сипят се леко и плавно, докосват и целуват земята. Носят вълшебство, красота,
нежност и чистота на целия свят. А такива малки дечица като теб са най-щастливи от тези малки снежни блестящи звездички. Вая стоеше безмълвна, слушаше внимателно джуджето Снежко. Беше опиянена от възторг и вълнение. Дори не смееше да примигне с очички. Каква чудна красота! Каква прелест! Какво съвършенство! Джуджето се засмя, пригърна Вая и й каза: «Винаги си добре дошла при нас, когато пожелаеш». След което нежно целуна Вая по челцето, а тя затвори очи и вдиша дълбоко от тази снежна, приказно чудна магия. «Вая, скъпа, време е да ставаш», чу в просъница майка си. «Навън е прекрасно, вали сняг, сипят се пухкави бели снежинки». «Идва, мамо», каза Вая, отвори очички и бързо скочи от леглото. Една снежинка се разтече по челцето на Вая. Тя нежно я погали и тихичко промълви: «Благодаря ти, Снежко!» Усмихна се. Беше щастлива, изпълнена с вълшебни чувства. Какъв прекрасен ден! Какво чудно снежно приключение! Изпълнено с много красота и магия! Това е, мили деца, днешната приказна история с Вая. Очаквайте скоро нейното следващо вълшебно приключение. Чао, чао! До скоро, мили приятели!